Здравейте, уважаеми зрители! На 21 юни вие сте с емисия новини на регионална телевизия Добрич. Намерен протест пред областна управа се събраха днес представители на 8 села от община Добричка. Те настояват пътят, който ги свързва с областния център Добрич, да бъде ремонтиран. Днесният протест е във връзка с лошия участък, който остана за ремонтиране от сечката между Козлоици и Лясково. Планирано беше да се отремонтира отсечка от 17 км. Извърши се ремонт на 9600 квадрата. Останаха 8000 и няколко квадрата. И се оказа, че парите се свършили. Просто пътят, който ни свързва с Добрич, не знам в страната дали има по-лош път. Говорим за възраждане на селата. Ако по този път се възраждат селата, значи селата трябва да махнем табелите и хората да не се водят на отчет никъде. Над 2000 души живеят в селата на пътната отсечка Козлодуйци Лясково. 600 от тях са се разписали в протестна декларация за състоянието на пътя. В землищата се обработват 72 000 декара и опасенията на кмета са, че търговците няма да дойдат да изкупят зърното им. Снабдителите вече отказват да зареждат магазините. Ремонтът на първата отсечка започнала през пролетта. Почнаха април месец, два месеца правиха за срамотията 9000 квадрата. Този път не е ремонтиран, цялостен ремонт, мисля, че между 77 и 8 година. В писмото, което получихме за цялостната рехабилитация на пътната отсечка от 17 км от Добрич до Лясково, ни казаха, че трябвало около 9 милиона. И ние се чудим, тия 9 милиона ще правим магистрала и на 17 км. Отпуснаха, доколкото знаем, на писмото около 400 000 лева за ремонт на пътя. Жалби са подавани в областна управа, агенция пътна инфраструктура, областно пътно управление. Оставам къща, оставам земя, всичко ще им подаря, но по този път не мога да се пътва повече. И ето те напочна. Крадат ни оттам сега, домовете ни разбиха, проводниците по стълбовете ни взимаха. Ами как няма взимат? Аз се чудя. Мислех да минавах през Крушари. Но от северце до Крагуля и там е също разбито. Не може да се пътва, разберете го това нещо. Питаме Христо Георгиев, колко души има в Крагулемо? За души няма, къщи има, а душите няма. Те си избяга хората. И ето и аз съм един, на който ще напусна, ще избягам. Път е абсурд. Не знам дали има някъде в България такъв път. От втора, трета скорост 30-40 км повече не може да карате. В подкрепа на протестиращите около 60 души дойдоха заместник кметовете на община Добричка Дико Иванов и Иван Иванов. Първият обясни, че липсва комуникация с агенция пътна инфраструктура. Нямаме конкретна информация защо само част от участъка Козлодуйци Лясково е ремонтиран, останалата част е отложен ремонт. Разбрахме неофициално, че поради липса на финансови средства. Неофициално нямаме официална кореспонденция, нямаме информация какви са инвестиционните намерения на АПИ в област Добрич, но аз мога да кажа, че всеобщо е мнението, че България започва извън област Добрич по отношение на републиканската пътна мрежа. Галин Тонев е млад шофьор. Тази година е взел книжка, но и той е изумен от състоянието на пътя. Такива дупки по половин метър, каже рече дълбочина, просто е, искат после да се плаща винетка. Цената, знаете, на винетката е над 100 лева. Една кола струва 500 лева, винетката струва 100 лева. Това е просто смешно за мене и още по-смешното е, че за този 10 км в участък не се намериха пари. Така ли не се намериха пари да го направят този път веднъж за винаги или трябва всяка година да се освояват някакви пари чрез някакви фирми и накрая дупките стават по-дълбоки и по-дълбоки. Просто това е скандално за мен. Секретарът на областна управа Румен Русев, който вчера встъпи в длъжност, прие декларацията и подписката на протестиращите с обещание да ги препрати към АПИ, като поясни. Агенция пътна инфраструктура е структурата, която отговаря за пътища. Протестиращите заплашиха, че ще затворят пътя Добрич-Варна, ако до месец няма реакция на исканията им. В четвъртък туристическия бизнес от Добруджанските черноморски общини Добрич, Балчик, Шабла и Каварна в сътрудничество с акционерно дружество Албена се обединяват и създават регионална туристическа асоциация Черноморска ривиера Добруджа. В учредително събрание, което ще се проведе в Албена от 10 часа в залата на хотел Лагуна Гарден, ще участват представители на Албена АД, голф комплексите в региона, неправителствени и общински браншови организации от морските общини, хотелиери и ресторантьори.
Основната цел, която учредителите си поставят, е повишаване на туристическия потенциал на региона и налагане на бранд Черноморска ривиера Добруджа за превръщането на региона в целогодишна дестинация, атрактивна за международните туристически пазари и у нас. Най-мащабният фестивал на балканската култура и кулинария ще гостува в Добрич. Добрич Мези ще бъде открит в четвъртък от 12 часа и ще продължи до неделя до 22 часа, когато за Добричли ще пее Нели Петкова. Първи по рода си фестивал Добрич Мези на балканската култура и кулинария ще се проведе в градския парк Свети Георги от четвъртък до неделя. Музикално-спортно-кулинарното събитие ще предложи множество безплатни забавления, много музика и спорт и най-добрите майстори на грила от Сърбия, Турция, Гърция и България, които ще предложат балканско кулинарно пътешествие. На сцената в парка концерти ще изнесат гъмзата Нели Петкова, румънеца Янчев, музикалната легенда Бобан Здравкович и трубач и Цари Брод. Инициативата се осъществява с подкрепата на община Добрич. Намеренията ми, не само моите и на целия екип, са през годините да можем да развием този вид дейност, особено в градския парк, там където хората могат и да се разхождат, но в същото време и да получат нужното разнообразие, от което града ни има нужда. Нашата цел е да провокираме децата и семействата да спортуват, да се развива творчеството младите хора, заяви в Добрич организаторът на събитието Георги Енчев. Това е нов тип проект, нова визия за комбинация между различни видове събития. На практика фестивала на пръв поглед да изглежда като кулинарно изложение, но в равни пропорции то е музикално, спортно и кулинарно събитие в едно. Това е фестивал изцяло обърнат към семействата. Огромно количество забавления, различни турнири, награди, друг тип инструменти са съчетани в едно цяло, едно хомогенно цяло, което има за цел да забавлява. Всичко, което правим на фестивал, е свързано с това да провокираме децата да спортуват, да се забавляват, семействата да спортуват. Имаме и семейни щафети. Най-мащабният безплатен български фестивал вече е гостувал в по-големите градове на страната, но навсякъде е уникален. Решихме от уважение към всеки от градовете, където го правим, и тъй като фестивал във всеки град е различен. Той на пръв поглед прилича, но цялото му съдържание е изпълнено с усмихнатите деца, самодейността, изпълнителите, танцорите, вокалните групи. Общо взето, това, което ще се случи в Добрич, е Добрички фестивал и той няма да прилича нито един от другите. За разлика от други формати, това не е концерт, това не е вечерен концерт. Много често очакванията и нагласите на хората са такива, но на практика ние се опитваме да предложим целодневно забавление в паркова среда, буквално има хора, които живеят на фестивал. Той започва от 10, чак до края на деня и на всеки кръгъл час нещо се случва. Фестивалът ще е безплатен за всички. Ще бъдат организирани обаче множество благотворителни инициативи, търгове на представителни плата на участниците всяка вечер. Събраните средства ще бъдат дарени на детското отделение на многопрофилната болница в Добрич за закупуване на инхалаторни помпички и други консумативи. На събитието се очакват гости от Албена, Варна и други градове, където той се е провел и хората са впечатлени от него. Над 200 участници ще се включат в целодневната програма на фестивала Добрич Мези. Ще бъдат раздадени над 1000 награди на участниците в спортните събития и 100 литра бира за гостите на събитието. В приятелски звезден матч едни срещу други ще застанат отборът на сърцето с румънеца Янчев и отбор от служители на общината. В кметълски готварски сблъсък ще видим Йордан Йорданов и Цонко Цонев. Целодневната програма включва музикални събития, детска спортна академия, 5-часови концерти, детски работилници, семейна щафета, мини-футбол, стритбол и волейбол за деца, лунапарк и за първи път в България, бабъл футбол и пейнтбол с лъкове. За нас е много важно забавлението да бъде политематично и да бъде насочено към различни аудитории. За по-възрастните или за родителите имаме турнири по табло, турнири по белот. Това е невероятна атракция. Трябва да ви кажа, че в почти всички градове, където до момента сме правили фестивала, има
зле прекрита спортна злоба в тия турнири. Общо заето преподаватели по белотипо табло има всеки град и те са много активни. Успоредно с нещата, които се случват на голямата сцена, ще текат паралелни модули. Танцовия уркшоп, който е всеки ден в 3 часа, е друго голямо верове на фестивала. Бидейки балкански, той е много български. И всеки ден, тъй като не знам дали колеги ви отчитате това нещо, но има невероятно завръщане към българския фолклор и българския фолклор идва на мода отново. Всеки ден в рамките на един час ще ги срещаме с българския фолклор и с балканския фолклор, като им преподаваме открит урок по фолклорни танци. Всеки ден между 5 и 8 часа, това е страхотна част от концепцията на фестивала, ще имаме поредица от 4 концерта, озаглавени най-доброто от Добрич. Благодарение на страхотните награди, които ще раздадем, а те са над 1000 на фестивала, даже да не кажа, че много се доближават до 2000, провокираме семейства да тичат. Родители, които постоянно имаме скъсани джапанки, хвърчащи са, да, родители, които преживят си не са тичали, вероятно, започват да спортуват покрай игрите, които правим на фестивала. Много интересен спорт ще лансираме на феста. Това е бир понг. Това е състезание по футбол с бири и с топче за тенис на маса. Много е смешно, ще го видите. За най-верните запалянковци на европейското по футбол ще има 8 метров киноекран, на който ще се излъчват вечерните матчове. Множество музикални звезди ще пеят в Добрич на фестивала Добрич Мези. На сцената в парка ще видим Гъмзата, Нели Петкова, музикалната легенда Бобан Здравкович и други. Организаторите на фестивала Добрич Мези, който ще се проведе от 23 до 26 юни в градския парк, обещават мащабни тематични балкански концерти и през 4 дни. В 8 часа в четвъртък ще ни бъде официалното откриване и започваме с музикалния талисман на фестивала Гъмзата и неговия брас бенд. В петък имаме, тук е една изненада, която не присъства в програмата, имаме гръцка вечер. Ще дадем заслуженето и на нашите съседи от Гърция, може би двучасов гръцки концерт, гръцки ни гост Андреас. Това е изненада, която първоначално не бяхме предвидели, но ще бъде добавена. И румънски концерт, тъй като румънец е истински румънец. В събота легендарният изпълнител, сръбски изпълнител Бобан Здравкович, който прави, може би, един от най- фантастичните, впечатляващи концерти на фестивала. Той в сръбската вечер има и кулинарни изненади. Сръбския нещант учи децата да правят плескавици и правят 60 см плескавица, която се подарява безплатно. В неделя е доста, може би, най-мащабният ни концерт от програмата. Там ще бъдат рапърите от Скандал, Спенс, Играта, Кристо и невероятната Нели Петкова. Между другото, Нели Петкова се превръща в, може би ще измести Гъмзата като талисман на фестивала, защото нейните концерти са, не знам каква точната дума да ги опиша, те са виртуозни. Повече за събитието гледайте в предаването от Добруджа днес. Утре от 18 часа в художествена галерия Добрич се открива фотоизложба «Венеция се оглежда». Експозицията се състои от 40 фотографии на Рикардо Дзиполи. Те са част от колекцията от над 1000 снимки, реализирани между 2004 и 2006 година и представят една непозната Венеция, която се оглежда в стъклата на собствените си прозорци. Фотоизложбата се осъществява съвместно с Италианския културен институт София и ще продължи до 3 юли. Това бяха новините на телевизия Добрич за днес, уважаеми зрители. Останете с прогнозата за времето. От мен приятна и спокойна вечер. Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. Ясно, слънчево и горещо ще бъде времето в сряда. Ще духа слаб североизточен вятър. Минималните температури рано сутринта ще бъдат 20 градуса, а в ранния следобед 32, но с усещане за още по-високи стойности. В четвъртък вятърът от север-североизток ще се усили и ще бъде умерен, но това няма да повлияе на високите стойности на температурите, които се запазват от сряда. Незначително за облачаване ще има около обяд.
петък упоритият умерен северо-источен вятър леко ще понижи живакът в термометрите и максималните температури ще бъдат 29 градуса, минимални около 21. Над 2000 фолклорни изпълнители от цялата страна ще вземат участие в 48-то издание на събора «Песни и танци» от Слънчева Добруджа край Дебрене на 25 юни. На 5 естради в историческата местност Славната Канара ще се представят певчески групи, танцови и инструментални състави и индивидуални изпълнители. Тук се събират няколко поколения, които ревниво пазят и съхраняват българските традиции, за да ги преплетат в уникална фолклорна магия. Станете част от нея! Подарете си миг спокойствие или пък щуро настроение в стилна обстановка, изискан уют и вещ кулинарен екип. Мястото за вашето плажно парти, сватбена церемония или рожден ден е изцяло реновираният комплекс Стария дъб в курортен комплекс Сълбена. Стария дъб – емблематично място на брега на морето. За резервация и телефон 0896 723912.